Е, сега кажи, бати Иво. Ми какво да кажа? Имаш винаги какво да кажеш ти. Еми, какво да кажеш? Ние сме като резервуари с тея минава през нас. Да, правилно. Еми, искам да кажа, че имам едно доста стабилно желание, свързано с стабилна болка по своя ми. Да се откъсна този заряд, да го зарежа. И да се отдам на успокояване на душата си, да придобиваме на мирен дух по своя му. Макар че това е религиозна категория, но аз по светски начин ще го придобия мирния дух. И да осмислям смисъла на живота какъв е, за какво човек се ражда, за какво живее по дох. Да го пиша в есета, в стиховето, да го давам, да го публикувам, хората да имат полза, защото да продават или може не всеки човек, но всеки трети човек да реша. Много хора могат да продават, това не е сложно. Да ги произвеждаш. Да, но малко могат така да обясняват някои тънкости, нюанси, които могат да бъдат от полза за хората. Всеки си има призване. Не е музикант, както Янко музикант от повестта на Хенри Синкевич. Радва, друг може да се бие, да защитава. Трети може да бъде кмет или нещо друго. То, човешкото общество, колкото да е разстроено в момента в България, е като и мръвуняк. Всеки има функции. Има функции, те се взаимодействат. И когато човек се изчанчи и тръгне по друг път и измени на своята функция и призвание, той не може да бъде полезен за другите едно на ръка. То не винаги това е основното, нашата мисъл и емоционалност, но той, което е първо се осъзнава, той се мъчи самия, той страда, мъчи се, защото той е в друга среда, която не му е присъща, тя поражда мъчение, споменатото мъчение. И второ, че някак той вижда, че живота му е кривнал настрани, че се изчанчил, ако не самия той, като личност, живота му. И те мъка, той, че хора, които идат тук, са крайно неприятни. Неприятно чувство изпитвам, когато дойдат и сидят разни, да не ги изброявам. И второ, разбира се, има обратни моменти, има много готин. И второ, че това не е истинското ми призвание, не е част от моята реализация. И зато и да може да се откъсне, да се издържа чрез писане или нещо, поне да пиша вече за парите, аз ко съм седа. Да не ги мисля тия пущински пари, да си гарам моята линия, която мисля, че съм се чувствал щастлив, когато съм я поддържал. Това би било добре, защото живота на всеки човек е един единствен. И ние не знаем какво ще ни поднесе бъдещето, да използваме докато сме живи и здрави, докато сега дед пише добро и то не сега, когато трябва да работя, сега, когато трябва да се радва. Не, че нещо много сериозно му пречило. Това е момента, когато няма други пречки, освен нашата инертност и страх, страха да рискуваме, защото да се отдадеш само на писане, да бъдеш писател и само музикант, само певец, това е риск. Това е като тръгване, това е риск. Давай да вика един скулптор от плен, ако няма паметници погребални, не може да се изхранваш само от скулптура, нали, от изкуство. Правилно го вика човек. Я ще пиша епитафи. Има на Марко Ганчев една хубава. Не епитафи, но биография. Тя е епиграма. Той е само един ред. Биография. Самичка фея срещу мафия. Ти цялата е биография. Цял живот, нали, да се запазва себе си като фея. Хората като мен били като мафия. Той са някакви англичанки, като гледам. Говориха на английски много хубаво. Дали как говорят, но той кой не говори родния си език, добре? Така много хубаво изглеждат така. От друга страна да си мислим, че тук за тия хора има нещо изкушително, значи да се лъжат. Аз съм обикновени тинейджери, да речем претенци. Да. Нищо особено, като нашите българи. Тъмен балкански субект виждам. Рамадан, писал съм стихотворение за него. Кажеш един чадър, включваш и чадъра и го продаваш. И понеже беше на снимка, то стихотворението и коментарка в снимката звучи така. Съм седнал до него, до моя пръв приятел Рамадан. Ръката си той стиска чемадан. За лев след малко ще го проведе. И тъй за обед нещо, ще яде. Подаде ми за лев и тъмно яки, намерено край някакъв клуб. Ще си го сложа и като патето яки, за София ще тръгна си тук. Ама ще седим за котмене тук, не съм тръгнал за София. Жалко ме сте. Бати Рамадан. Обаче не са нищо особено, да не се подбърваме. Той, че някой е магичай, не значи, че е по-горе. Не значи, че бял човек и Робинсон на острова. А, така, на здраве. Какво пишеш с Лива Есен? С Лива Есен. А, така, бяло винце Есен, но да. Перин. На здраве. Чи да е здраве. Живо здраве. Аз ще спирам вече това.